Успя да се пребори Георги Янков с Сеат Леон. Браво! Извинявай, Георги Янчев. Така са ми го записали, явно не са могли да ти го прочитат от декларацията. Извиняваме се, Георги Янчев на трето място с един пръскащ Сеат. Така, тук второто място отива за тройката. Извинявам се, кой беше със тройката? Здрасти. Извинявай. Димитър Гангаров, да, защото тук са бъркали и са написали Леон, пък аз бях сигурен, че е стройка. Честито, второ място. Наистина доста добре тази стройка се изстрелваше. Времето е 11.94 от квалификациите. И идваме до победителя в безапелационния победител в Драга, собственика на Volkswagen Golf 4 с 1056 конски сили на колелата, горе-долу сигурно около 1300 на двигател, 4x4, участник в драг на превари на най-високо ниво, Тодор Минев. Минчев, извинявай. Шампион на дисциплината драг.
Пожелаваме ти успехи не само на нашия събор, а и по драг-пистите навсякъде. Наистина, хубаво е, когато има коли от това групата, които мачкат. Благодарим ви, аплодисменти за всички.